И здравейте хора, и сега това е седмия епизод от поредицата и сега ще си купя Ford Mustang. И така, сега ще си го вземам. Между другото това е на Ken Block Mustang. И може би този би трябвало да стане същия. И нека да започнем. Започнем първо с апдейтите. И след това външния вид. Много тежко служа. Па. И сега играем с картица. Мисля, то не бог, да. И мисля, да направя малко. Кое? Е, не още. И така тук направихме. Уау! И наистина този мустанг също става като този на Ken Block. Уау, я. Иха. Я ще тъмним стъклата. Кривнем гумите и обичайните работи. Не. О, то дори няма никакви аптеки. Може номер? Не. Шанс. Колата си е доста вода. И сега ще сложим. Написите. Гара. Джанти. Не знам кои джанти ще отиват на едно. Може би първите. Моля. What the fuck? И други. Ма тя всеки. Я ги видим как съдят. И по-скоро е тези.
Ali. Não, я в неё, наверное, сошлю. Marto? Isto já está mal. Nenhum clipe. Chaco. Ovos estão. Deixa eu ver. Deixa-me nem que faz notinha. Точно. Нашли Мисика. мушкет. Брат, аз съм много ще инвайт на партито. Съгласен ли си? А? Това според мен е най-готиното. Не знам, радваме. Изчакваме ако само да направят джантите. И сега... черни. Така. Черни. Да си кажа честно, аз не знам защо. И това ще е нещо такова. И сега ще играем с крадеца. Ще пробваме за втори път тази кола. Много се блъска. Е, как се блъскат тия? Родни се работи. Аре. Ясно. Ей, в тебе, сори. Добре. 29. Три Исуса. И аз тук. Прично. Подминах групата. И не ми даде никакви точки. Трябваше да натисна спирачка, човек. Сега искам да си натрупам точките, където ме прецакаха, ама... Кажи, баца. Кой е? Супер.
Não me quita. Двадцать пять хиллю от завоя. То завой не се взимаше от тук, особено на този дрифт рейс. Не, не човек. Да, и тия се разбиха и аз от тях. Е, аз прецаках толкова тъпо. Бай, ние сега сме с Мустанга. Ама не то безплатния, а то другия. Аз го имам и безплатния. Вчера там го отключи. Аз имам тоя безплатния. Аз си безплатен. Аре брат, защо трябваше да ми дойдеш на срещу и да се разбиеш в мене? Глупак. Тъпле. Бои глупости. До 91 000. Аре брат, чакам. А, където сега се изпрати в някаква група. Ми хора, това ще бъде от този клип. Това беше нашия Мустанг. Само искам да ви покажа, ето това е Мустангът на Кенбок. Който е в играта и го получавате безплатно. И... Па, ми така... Само искам да вкарам този клава в другия гараж и в следващия клип ще тунинговаме Toyota Supra. Ми надявам се този клип да ви е харесал. Чао и до другия път. No.